Пополина. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Пополина Вокс. Вие ме чувате чрез телепатична връзка, изградена с любезното съдействие на господари на ефира. С силата на всемогъщия разум ще проникна във вашето съзнание, за да разбера дали българинът вярва във врачки и ясновидци. Спокойно, няма да боли. В ясновидци вярвате ли? Не, това е измислица. Буква А, буква Б, познаваш ли буква В? Глупости. Не вярвам в никога, само вярвам в пилота. Вие вярвате ли в ясновидци? Не. Не. А знаете ли за вълшебник Илиан? За неговата вълшебна катерица. Да, знаем. Какво искате да кажете, че тя тази катерица не е вълшебна ли? Да. За първи път правя ритуал за изпълнение на всяко едно желание с помощта на вълшебната катерица Беатрис. Е, защо? Какво е? Има снимка, тя е иконизирана. На инстантно кафе може ли да се гледа? Да, може. Става. А на ракия? И на ракия. На всичко. Слушай, как те... Гледахте ли си добре? Вярвам, ясновидци и правят магии. Съседите ти завидат и край. Това са глупаци ясновидците. И така стигнах до това положение, работа не мога да си намеря и... И това е от магия, според вас. Да, няма от какво да е така да се случи. Вие магиосник ли сте? Да. Так, наистина ли? Ето, виж. Виждаме стотинката, да? Да. Ето я, няма я. Изчезва. Някога мога да ти бръкна в стационът, ще извади 10 лева. Ако закъсам да мина от тук. В ефир ли сме? В ефир сме. Перфектна буря. Перфектна буря? Да, уже Сайгон. А какви въпроси? Врачки ли? Да. Ами не съм се решал. Тия на времето седеха на лъвовия мост врачките. Та ги изгония, нема ги врачки. Вие вярвате ли в ясновидци? Да, особено красиви като вас. Благодаря ви, аз самата съм ясновидка, наистина. Така ли? Аз съм медиум съм. Мисля да си открия линия, между другото, импулсна, скоро. Ще ми върви, нали? Определено. Вярвате? Не. Знаете ли, че аз самата съм ясновидка? Нищо колко си. Не вярвате ли в мен? Да ставам от Пополина, да започне на импулсна линия и да почне да печели с нея. Ти имаш синя аура, ти имаш... Твоята аура е на карета, между другото. И ми дайте по 5,50 всеки, защото ви казах някакви неща. Ето вади човек. Е, Боже, колко лесно било! Вече съм доказан медиум, така че започвам да комуникирам само на телепатично ниво. Значи, искам да ви кажа, че аз общувам в момента на ментално ниво с вас. Не мога да разбера защо не ме чувате. Е, явно все още не съм овладяла телепатичните си способности. Затова ще прибегна до помощта на моята магическа приятелка, вълшебната змия Доротея, която е зачената от вълшебната катерица Беатрис и също така от вълшебния гекон Архимед. Родена и израснала в Шадрава напред Народния театър. Обърнете лакътя. Доротея, концентрирай се. Охо, тук виждам работа. Вие сте на работа в момента, нали? Работа съм, да, чакам камиона. Ето, приял сте с козунаци по празниците и с яйца. Не, особено чак, но... Почти. Вие сте пушач, нали? Не, не пушам. Ех, значи не пушите. Не пушим, но ето, не съм не пушил. Еми, ето и това ви познах, че не пушите. Кола карате ли? Не. И това ви познах също. Бях сигурна, че не карате кола. Ами това е. Всъщност, ако искате, сега ли ще ми платите или тогава са дошли способностите? Не. Не, не, не. Тогава, да. Всъщност тогава са ми дошли способностите. Специалните и умения включват астрология, нумерология, огнедишане, лекуваш и аз всеки втори четвъртък от месеца от 2 до 4, но по принцип се занимава с водопроводна дейност. Добре, сега благодаря и ми дължите 25 лева. Не ли казвам? Ще ви разочаровам, но нищо от това, което видяхме, не се случи в действителност. Всичко това беше астрална проекция на вашето съзнание, ловко водена от змията Доротея. Или пък не. Само вие може да решите на какво да вярвате. Нали, Доротея? Схвана ми се ръката. Чао от мен, Пополина Вокс. Вокс. Пополина Вокс.